Браво. Тогава я скри в хижата си. Не мога да я оставя сама. Майло я малтретираше жестоко, а тя избяга от защита на свидетели. Не ми пука. Не може да остане тук. Майк, Цикатридина Мас се справя с битовите происшествия мигновенно и трайно. По-малко кошмари в кухнята с Цикатридина. По-малко кошмари в кухнята с Цикатридина Мас от Натурфарма. Едик, так му идвах. Нося и нещо за хапване. Трябва да го отложим. Съжалявам.